Не се страхувай от врага, който стои открито срещу теб. От него знаеш какво да очакваш. Истински опасен е човекът, когото си допуснал близо до себе си, защото той знае слабостите ти, тайните ти и точно къде да те нарани. Най-болезненото предателство не идва от непознат, а от човек, на когото си вярвал. Затова ударът в гърба боли повече от всеки друг удар. Можеш да простиш, но не си длъжен отново да дадеш същото доверие. Не слушай само думите на хората, гледай действията им. Гледай как говорят за другите, когато тях ги няма. Гледай дали се радват на успехите ти и кой остава до теб, когато вече няма какво да получи от теб. Не всеки, който е близо до теб, е на твоя страна. Понякога самотата е по-добра от фалшивото присъствие. И когато някой ти покаже кой е, повярвай му. Понякога най-важното решение не е кого да задържиш в живота си, а кого най-накрая да пуснеш да си тръгне. За още видеа за самоосъзнаване и лична промяна, последвайте ни в YouTube. Линкът е в био.